Здравейте хора! За момента приличам на злодей, но само след малко ще се преобразя в Дисни принцесата Рапунцел. За целта смеса Бел Хипоалергеник. Преди също съм получавала пратка от тях, но сега получих новите им продукти, които са Go Ink, Go Color, Go Jelly. Много интересно, особено това джели, ще го видите след малко. За постигане на пълната визия обаче ще използвам неща и от предишната PR пратка, за да подготвя все пак лицето си за грим. Да започваме. Ето останалите продукти, които ще използвам. На първо място, колкото да ви ги покажа, този Prime and Fix може да се нанася преди грима, може да се нанася и след, за да фиксира. Общо взето е готин и освежаващ също така. След него ще си нанеса реалния праймер, който свива порите и подготвя кожата за грима. За да може той да се застопори, както се казва. Тъй като все още бяхме на лятна вълна до преди няколко дни, съответно все още имам някакъв тен на кожата. Аз ще използвам два фондютена. Смесвам ги, тъй като единия е доста светъл, другия е доста тъмен и просто ги смесвам, за да постигна тон, който е подходящ за моята кожа. Нямам представа какво правя, защото нямам огледало. Тоест имам тук отзад, но в момента не се виждам. Да кажа, че този праймер изглежда сякаш е като BB крем, сякаш има цвят, но реално няма цвят. Когато го нанесете, той си се слива с вашата си кожа. Ето ги и двата фондютена. Цветовете са Peach и Beige. И ги смесваме ето така на тази главичка, която е добре предварително да е навлажнена. Тук вече ще се наложи да използвам огледалото. И все пак за момента казахме, че съм злата кралица. Какво е една зла кралица без своето огледало? Сещате се, огледалце на стената. Бла-бла-бла. В случая ще е огледалце в ръката. Коя има най-големите турби под очите на земята? Малко така става работата. Упс! Така е, като държите много неща с една ръка. Така. Готови сме. Сега, както казах, наистина взимам огледалото, тъй като не мога да се видя иначе. Макар, че съм правила такива предизвикателства, май, или предстои да направя. Да направя цялостен грим без да се гледам. Бих опитала. И смятам, че бих се справила добре. Не, че нещо, но вярвам в себе си. Така, нанасяме. Както виждате, факта, че сложих два фондютена не означава, че си правя някаква маска. Те са едва забележими. Аз не обичам да се мажа, сякаш поедисвам стена. А уважавам естествения вид, особено за сутрешно детско парти с Рапунцел. Поради факта, че последните 2 месеца ставам в 5-7 сутринта, има неща, които не могат да се скрият, а именно ето тези прекрасни кръгове под очите ми, тези турбички. И сега трябва да ги поскрием с коректора на Бел Хипоалергеник. Продуктите им са подходящи за хора с алергии, с лещи, така че без никакъв проблем се нанася в очи, по очи. И така стигнахме до тези нови прекрасни продуктчета, този Jelly Tint от Bell Hypoallergenic. Това е изключително малко сладко желенце, което може да се използва както като руж за бузките, така и цвят за устните. По принцип, както казах, те са
безвредни за кожата, така че може да си ги ползвате и като сенки на очите, абсолютно навсякъде да се ползва. Сега за Рапунцел ще избера, ето вижте, предлага се в 3 цвята, това са всички нюанси, които имат. Ще избера, например, този. Неговото име е, от тази светкавица не мога да прочета нищо. Номер 2, Good Looking. Е това. Супер. Другите са Nice и Glamorous. Окей, ами днес ще съм само Good Looking. Така, взимаме жиленцето. Ето показвам какво представлява. Лекичко. Чакайте да видя какво се вижда. Да. Вижте колко е готино и как отразява лампата. Много е интересно. Е така, цапа лекичко. Сега много ни трябва огледалцето. И ето така малко си потупвам с желето. Няма аромат, което до някъде е добре. Така поне няма да го изяждам. И сега така само с пръсти ще си го разнеса. За да е максимално принцесишка визията обаче, ще добавя и от хайлайтера. Малко тук, малко тук, тук и така. Какво е една принцеса без големия си поглед на Памби? Аз големи очи си имам, точно като Дисни принцеса, сега ще си имам и големи мигли. Всичките им продукти са веган и не са тествани върху животни, което е важно, защото ние Дисни принцесите се обичаме с животните и не желаем те да бъдат подложени на някакви тестове, нали? Ето може да видите колко бързо се усеща ефекта от спиралата, съответно разликата с другото око, макар че в момента доста се мацам, защото, както казах, светкавицата ми свети толкова много, че буквално виждам едно петно пред себе си и не си виждам добре окото. Но все пак, така, да подредим малко миглите, колкото да ви покажа разликата. Колкото повече продължавам, всъщност толкова по-големи и обемни ще стават. Така. Добре, да стига толкова. Заребяващо си, но да. Просто за да видите разликата. С и без спирала. Повтаряме с другото оченце. Докато изчаквам да изсъхне тази спирала, за да мога да изчистя цялата мацаница, която постигнах, продължаваме с моливчетата за устни. Стой. Стой. Go Color. Те отново се предлагат в 3 цвята и аз отново имам всичките. И аз нямам търпение, но почакайте малко. Така. Ето ги 3 нюанса, които се предлагат. Като сега ще избера, какво да избера? Този цвят, който се казва Charming. Останалите два са Cute and Pretty. Значи ще съм с Good Looking tint и Charming молив за устни. Окей.
Не знам какво виждате, дано да виждате. То важното е, че аз не виждам. Само да ви кажа, че това мирише на някакви ягодки, някакви плодчета. На гланцовете от едно време, 90-тарските, които бяха като ролончета и миришаха много вкусно плодово. Това мирише и това. Така. Една от причините да не нося много червила е, че по принцип имам големи устни и ако си сложа червило, изглежда, че съм се намацала много отвъд, за да изглеждам с огромна джука. Истината е, че просто си имам огромна джука, просто когато се сложа червило, особено и гланец отгоре, изпък още повече. Така. Но сега наистина не виждам от тази светлина, така че като нищо може и да предобря малко и да изляза от контура. Особено като говоря, нали? Това не се говори докато се прави такова нещо. Но в крайна сметка това е влог. И аз трябва нещо да ви говоря. Както Стани Агат. Стани Агат те карат с Яна да говориш и да обсъждаш въпросите и отговорите, защото все пак е шоу и не може просто да стоиш, да не храниш нищо. Другото, което аз като актриса така мога да упражнявам вентрилогия, да стана вентрилог. Винаги съм искала да опитам да стана вентрилог. Напишете в коментарите дали ми се получава. Ако изобщо сте стигнали до тук във видеото. И сега е време за може би най-вълнуващата част. Вижте колко са прекрасни. Има цели 6 цвята. Сега ще се опитам да ги кажа подред. Първи отново е Charming, втори Cute, трети Attractive, четвърти Lovely, пети I'm the Boss и шести Pretty. Pretty little baby, I'm so in love with you. Така, тъй като ще съм принцеса, изключваме тъмните цветове, защото трябва да е нещо свежо, бомбонесто. Смятам да избера номер 1 Charming и смятам, че ще си отива най-много и с молива, който избрах. Който как се казваше? Charming също. Тоест, те така иначе си вървят заедно. Така че слагаме него. Толкова е вкусно. Защо правят? Стой. Така. Вижте колко е страхотно. Хидратира много. Стои дълго. Аз не се издържах и ги пробвах преди да снимам видео. По принцип не правя така, но беше изкушаващо. И остава един такъв стъклен блясък, много готин. Надявам се да виждате. Казах ви. И така. Вече съм готова да се превърна в принцеса. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се, цъкнете камбанката за още такива, както и за влогове, както и за новите ми песни, театрални постановки и каквото още се сетите, защото аз се занимавам с изключително много неща, очевидно. Понякога дори прекалено много, повече отколкото мога да понеса. Но да, може да ме подкрепите, като се абонирате, а от линка долу може да намерите първо продуктите на Bell Hypoallergenic от магазините DM
и моя линк, в който може да намерите останалите ми социални мрежи, музикални платформи, в които да ме подкрепите и реферални линкове към други продукти, които може да си купите и по този начин да ме подкрепите, за да продължа да съществувам и да творя и ето я и визията на Рапунцел, за която сме се събрали днес. Чао!